От 1 март започва преброяване на дивите свине и с участието на външни експерти, като в края на май ще бъде обявен размера на популацията им и дали е в норми, които намаляват риска. Този уикенд ще е последен по удължаването на лова, след което ще издадем съответните заповеди за така санитарен отстрел около зони, около индустриалните свинекомплекси с цел превенция и предпазване. Нашата най-основна задача е да се минимизират щетите от това заболяване. В Южна България интензитета и на отстрел и е малко по-висок, нали, вие всички сте чували тук мнението, нали, на хората, които ходят на лов, че как няма диви свине, не има, значително по-малко са наистина, много по-малко, това го показват и всички статистики след ловните уикенди. Нашата цел е да минимизираме щетите. На Зелената седмица в Берлин един ден беше посветен само на африканската чума по свинете. За съжаление и 2019 година и в европейски и в световен план е с възходяща тенденция за нови огнища, нови засегнати държави, нови засегнати райони и още засегнати свине. България остава във висок риск от заболяването, каза още земеделския министър. Тя допълни, че държавата е изплатила близо 70 милиона лева на засегнатите стопани. За личните стопанства категорично искам да заявя. Никой на никого нищо не забранява да отглежда. Напротив, ние ще се радваме. И аз, примерно лично като разбиране, нашите традиции да продължим да си ги спазваме, пазим, съхраняваме и продължаваме. Но всичко трябва да става по начин, по който отговаряме на съвременните изисквания в съвремето, в което живеем. В личните стопанства може, но само за угояване, без те да се изнасят от там, там на място се усвояват, само за домакинството, без търгови, при елементарни норми за биосигурност, които са предмет на само на лично усилие и дисциплина. Как да са заградени, как самостоятелно да се отглеждат, как да си сменяме дрехите, как да се съхранява фуража. Фуража със сигурност трябва да е съхранен. Аче се има на цяла територия по дивите свине. Те на практика, когато зърнените култури влезат в млечна зрелост, влизат да се хранят от това, следва да го има предвид всички, които хранят животните. През 2019 в световен мащаб африканската чума е с възходяща тенденция, като се изчислява, че досега са засегнати минимум 10 милиона свине.